Добър ден, мистер джентълмен. Ето го моята прекрасна жена, както се разкарваме и на мене ми вика: Петър, вика, може ли да хапнем нещо, вика, много съм гладен. И аз му казах, веднага ще закарам сега едно прекрасно място, дето правят най-хубавите пици, най-хубавите бургери, най-хубавите кебабчета и шницел. Супер, ще ви покажа и много ефтини цени, така да кажа, защото това е нов. Това къде се намира? Това се намира Мария Луза 34, големия център. Пицария Оги. Джанар, нека да ви покажем как стават бургерите и пицата с вашите очи. Ние каквото ви показваме, правим реклама, да знаете, това е вкус, чисто си работи и прекрасно е. Ето го нашия брат, за нас ще ни приготви сега. Тук е една хубава пица и бургери и да го пробваме заедно за вас. И всички ще ви кажа, горе ще пиша още един път точно адреса. Това е срещу Сан Махала. Canlar, buradan çekim halinde bütün kardeşlerimizi bekliyoruz. Burger, pizza, isteyen ızgarası da var. Ne istiyorsanız Allah'ın izniyle bir hafta sonra zaten kendisi de bunu online olarak yapacak. Гледайте за какво става въпрос. Италяно моно. Гледайте. Гледайте за какво става въпрос, Джанар. Джанар, я дали се горе, че гледайте малко за какво става въпрос. Това като го поръчим сега цялото голяма пица, колко пари струва това? Търси мини. 26 лева, всякъде са те най-малкото 40. Затова, Джанар, искам за вас да пробвам всичко, държи поздрав, гледате всичко. Тук чисто се работи с най-хубавите марки, да кажем, това е пробата за вас, аз не обичам кепчето и майонеза. Айде да пробваме за вас сега. Како? Парите не растат по дърветата, а по дърветата са правят пари. Аре, сами Дамяне! Всички ви чакаме, Джанар, адреса ще го пише нагоре. Оги, пица, бургер. Живи, здрави и очаквайте от нас за вас хубави храна, пици, бургери и скара. Айде, чао! И бургери не дойде, няма такова вкус, няма такова нещо. Всички ви чакаме, заповядайте, ядехме една тала пица, гледайте как работят. Джанар, гледайте как работят, само клиентите пълно е вънка. Затова всички ви чакаме на това прекрасно Оги пицата. За телефон, за връзка, имате го, ето го, може да снимаш и навънка. Имам много доречи за вас, ще направя тук.